Добре дошли, заповядайте, можете в ефир съвсем спокойно да се размените. Благодаря ви. Добре дошли при нас. Чухте какво каза господин Иванов по отношение на мониторинговия доклад, който днес излезе. Ясно е, че винаги трактовките са две на управляващи и на опозиция. Добър или не, факт е, че трябва да се примирим. Мониторинга остава. Нали така? Така е, за сега да. Аз не случайно съм си взела и доклада, който е по напредъка по механизма за сътрудничество и проверка. Който е мъничък, само да кажем, да, този малък път. Да, малък е. В интерес на истината, докато слушах колегата Иванов, се чудих дали сме чели един и същ доклад. Затова го взех да се уверя, че той е чел същия документ. Защото този доклад определено може да се каже, че е най-положителният за България. За първи път ние нямаме допълнителни препоръки, които да изпълним, а е необходимо да продължим работата си по препоръките, които вече ни бяха дадени през месец януари. Беше казано и от представители на Европейската комисия, че ние имаме 4 изпълнени препоръки. Част от останалите са започнали изпълнението. Да кажем, че са 17 само, нали? Да, 17 са, така е. Много голяма работа беше извършена от Народното събрание. Нека не забравяме, че имахме един период, в който имахме служебно правителство и нямахме парламент, така че работата беше малко забавена. За сметка на това обаче новото ни правителство успя много бързо да навакса това забавяне и ние имаме значително подобрена законодателна рамка. Успяхме да приемем промени в Закона за съдебната власт, в Закона за администрацията по отношение на инспекторатите, които са на държавните институции, промени в наказателния кодекс, предстоят на второ гласуване, промени в наказателно-процесуалния. Критики обаче, че не са били достатъчно прозрачни, критикуват ви по отношение на избора на политическата квота във Висшия съдебен съвет също, и то специално парламента, че там не е станало ясно точно как и по какви критерии се избират представителите, което трябва да го отчетем, че наистина са го забелязали, нали? Не е останало само. Вижте, за нас. Процедурата беше оповестена, тя беше публична. Цялата информация беше качена на страницата на Народното събрание и на страницата на Висшия съдебен съвет. Имаше оповестена процедура като ред, по който ще се осъществи избора. След това на страницата бяха качени всички номинации, всички кандидати, и не просто с техните автобиографии, но бяха качени техните концепции, бяха качени техните имуществени декларации и техните декларации за конфликт на интереси. А защо Брюксел не го чели това и казва, че е малко съмнително начинът, по който е избрана парламентарната квота? Не мога да се съглася с това. По-скоро се казва, че направена е крачка напред с начина, по който е избран Висшия съдебен съвет. Да не забравяме избора на председател на Висшия административен съд, защото там също знаете, че имаше избор от предишния състав на ВСС, след което президента задържа номинацията и я върна, за да бъде тя препотвърдена или съответно приета от новият състав на ВСС. И по този начин се постигна една прозрачност на този избор и една публичност. Разбира се, има какво да се желая. Разбира се, те първа ще се види работата и функционирането на новия състав на Висшия съдебен съвет, но смятам, че сме направили крачка в правилната посока и това е оценено. Много неща са оценени в този доклад и аз смятам, че тона му наистина е положителен и той е обективен доклад с ясни констатации, които отчитат това, което е направено и разбира се казват, че усилията на правителството трябва да продължат. Не мога да се съглася с това, което каза господин Иванов, че не се знае какво се прави, че нищо не се случва. Не, не е така. Не се знае какво ще се случи по-скоро с антикорупционния орган, но вие знаете, че пък това е разликата ви с БСП. Брюксел наистина не казват конкретно, че вярват, че това ще проработи, казват, че ще видят какво точно ще се случи. Можем ли ние наистина за една година да създадем един работещ орган, така че за една година да отпадне този мониторинг, който всички ние очакваме и се надяваме, че това председателство на Европейския съвет ще успее да премахне мониторинга върху нас? Аз смятам, че можем. Смятам, че това, че няма нови препоръки, които те първо да започват да се изпълняват, е наистина един много положителен знак в тази посока. Следващият доклад ще бъде чак в края на 2018 година и ние искрено се надяваме, че с политическата си воля, с стъпките, които сме предприели в тази посока, наистина до края на мандата на Европейската комисия ще успеем да постигнем премахване на механизма. За година и 5 месеца, нали? Да, така е, но знаете, че антикорупционният закон е вече внесен на първо гласуване в парламента. Имахме дебати с колегите по отношение. Не е вярно, че не е обсъждан нашият проект,
Бяха проведени широки консултации от Министерство на правосъдието, тъй като Министерски съвет е вносител. Имаше обществено обсъждане, имаше срещи с много заинтересовани страни и това наистина, този публичен дебат е отчетен като от комисията като една правилна стъпка. Наистина за осигуряване на широк кръг от информираност на хората, от мнения на заинтересовани страни, от търсене на най-правилната посока. Това, че ние предвиждаме да се обединят 5 съществуващи вече органа в един, всъщност за мен е по-скоро плюс, защото това не е автоматично обединяване на 5 структури, а е обединяване на функции. Тоест, ние се стремим да постигнем ефективност на целия процес от момента на подаване на декларация, до момента на нейната проверка, до момента на извършване на някакво допълнително разследване в случай на несъответствие и накрая до отнемане на имущество. Разследване не на проверка, извършване на проверка, по-скоро тъй като отнехте правото да разследва. Но все пак е предвидено звеното от ДАНС, което има такива функции, да се включи в този орган, така че аналитична и оперативна работа ще бъде извършвана. А президента често ви обвинява, че всъщност то ще разглежда само едни декларации. И ще има си органи, които са разследващи в нашата държава и ние не бива да дублираме функции. Добре, разбрах ви, оптимиста, че за година и 5-6 месеца ще успеем да премахнем този мониторингов механизъм. От всички нас зависи. Как не сте иска да вярваме. Видяхте ли доклада към Румъния, между другото? Успяхте ли да го погледнете? Не, в интерес наистина да погледнах само заключителната част. Видях, че същите пожелания и препоръки за продължаване на работата в правилната посока въжи и за тях. И същият финал за края на 2018 въжи и за тях. Но въпреки това, при тях все пак се казва, че е възможно някои от главите, по които до момента са се разбрали и по темите да бъдат отворени отново, тъй като виждат, че имат проблем, особено в съдебната система. Аз мисля, че по-важното за нас е пътят, който ние сме изминали, защото не бива да забравяме колко много препоръки имахме в годините назад, колко работа вече е свършена и какъв дълъг процес е изминат. Така че по-важно е къде се намираме днес, спрямо изходната си точка и колко ни остава до края. Задоволителен ли е според вас докладът, тъй като си спомняме, че холандският премиер Марк Рютте каза не веднъж, че му трябва два задоволителни доклада, за да каже, че можем да влезем в Шенген. Не за мониторинга, за Шенген. Смятам, че е обективен и положителен. Можем ли да го брои обаче той за задоволителен? Днес премиера се чува, ако не се лъжа с него, нали така? Казаха, че за лекарства са говорили, но ние се надяваме да са си говорили и за това дали е задоволителен този доклад. Аз мисля, че всички, които го четат обективно, виждат, че той дава една позитивна оценка, дава едни констатации, които по-скоро ни насърчават да продължим в тази посока и не случайно е приета и одобрена, т.е. пътна карта от министъра на правосъдието и главния прокурор, която е пътна карта за изпълнение на препоръките и в която са фиксирани и конкретни срокове. Т.е. ние наистина имаме амбицията и считаме, че до края на мандата на тази комисия трябва да отпадне този механизъм. И много работа имате да убедите холандците, че трябва да ни пуснат и в Шенген. Това след следващите 6 месеца ще го чакаме. Няма как това очакването на нашето общество, поне да бъде свършено като резултат от председателството, което ще се проведе тук. Към политическите теми от днес ще ви върна. Изненада ли ви реакцията днес на председателя на парламента, господин Главчев? Сякаш господин Цветанов беше изненадан от това, което се случи. Трябваше ли да бъде отстранена госпожа Нинова от заседанието? По-скоро ме изненада реакцията на опозицията, защото от председателя на парламента зависи осигуряването на реда в зала. Това е негово право, това е негова отговорност. И когато той е преценил да приложи някаква мярка, която ще гарантира спазването на реда, и когато не си съгласен с такава мярка, в правилника е предвиден и ред, по който може да се възрази. И съответно тази мярка на председателски съвет може да бъде потвърдена или отменена. Такава стъпка не беше направена от колегите, което показва, че всъщност се търси повече публичност, повече привличане на вниманието, отколкото наистина някаква сериозна ангажираност с процесите, които се случват. Всъщност вие сами им дадахте тази публичност. Не беше нужно те да я търсят с това, което направихте. Виждали сме далеч по-сериозни изказвания от парламентарната трибуна. Вие според мен повече дори от нас, тъй като сте там по цял ден. Смятате ли, че господин Главчев наистина в конкретния случай избърза с преценката си? Защо не ви питам дали ще гласувате оставката му, защото ми е ясно, че няма да го направите, но избърза ли? Трябваше ли да бъде малко по-мек? Едва ли ви трябваше в днешния ден да гоните лидера на най-голямата опозиционна партия от парламента? Аз лично смятам, че много често опозицията се движи по ръба на добрия тон, да не каже, че и го преминава в най-малко случаи. Това, разбира се, не е добре за никого. Парламент произлиза от парлюмон, което е френска дума и идва от парле, говоря.
Но не бива да го превръщаме в говорилня. Да, право на всеки е да изкаже мнение, но това е мястото, където трябва да представяме нашите тези и нашите аргументи по определен закон. Госпожа Нинова искаше премиера да каже кои са наркотрафикантите, за които той говори, че са вътре в Народното събрание, тези, които купуват гласове, нали така? В резултат на което загубихме 2 часа от законодателна работа, която предстоеше, и удължихме времето за работа с 2 часа, т.е. до 16 часа, за да може наистина да свършим работата, за която хората са ни пратили в този парламент. Така че аз призовавам всички и опозицията да се придържаме не просто към добрия тон, а да не забравяме защо сме в този парламент. А това е за да правим законите на тази държава, да не забравяме и етичното поведение, което хората очакват от нас, за да може наистина парламентът да има малко по-висок рейтинг. В крайна сметка ще обсъдите ли дали да паднат възможностите за подобни наказания от правилника на Народното събрание, както господин Цветанов подметна и каза, че е възможно? Мисля, че всичко е възможно да се обсъди. Въпрос няма такъв механизъм за наказание. На предложения. Така или иначе правилника беше приет в началото на пленарната сесия. Тогава не беше възникнал такъв въпрос. По-важното е наистина да се умеем да работим в полза на хората, които са ни изпратили, да не забравяме, че ни предстои председателство, да не се опитваме да изместваме фокуса на внимание. Но казаха, че днес са искали да предложат точно така декларация, да бъдете единни по време на председателството, никой да не скача срещу другия и да сме плътно един за друг, и не са успели. Което изглежда, повярвайте ми, отстрани наистина изглежда странно. Може би началото точно не е днес, било... когато те искат да предложат декларация, да няма никакви бунтове от януари до юни, и точно днес гонят Корнелия Нинова от парламента. Много е лесно да се постфактум да се съставят някакви тези за това, което да, се е случило. Факт. Знаете ли, за мен много по-важно като новина на деня, дори не е това, което се случи в парламента днес, дори не толкова и самия мониторингов доклад, колкото, например, решението, което правителството прие за коледни добавки за върху пенсиите, защото да. Това е новина, която засяга 1 232 000 българи, ако не се лъжа, които ще получат по 40 лева коледна добавка към пенсията. Това е за хора, които получават пенсия до 321 лева. Така че за мен това е новината, която трябва да стигне до широка хора. Абсолютно, абсолютно сте прави. Да знам, че новините по цял ден само това дават. Но вие пък дадахте възможност на опозицията точно в днешния ден да засенчи тези 40 лева за Коледа за пенсионерите. Ами всъщност... Едно елементарно изгонване от парламентарната трибуна. Това е част от работата на опозицията, тъй като те няма какво да покажат като резултат, просто да се опитат да привлекат вниманието върху себе си. Добре, преди да се скарате обаче, успяхте ли да говорите за възможностите да ви подкрепят, за искането ви да бъде удължено времето за разследване на злоупотребите по време на приватизацията? Корнелия Нинова вчера каза, че поставя някакви условия, като например концесиите да бъдат включени, боновите книжки. Успяхте ли преди да се скарате да поговорите дали ще ви подкрепят? Ние сме поставили въпроса на масата, така че очакваме тяхното решение, дали ще го подкрепят или не, защото всъщност от тях зависи. Смятам, че много е важно наистина до хората да достигне една наистина обективна информация за това, което се случи по време на прехода, защото сме останали с впечатление за нередни процеси, които са протекли в нашето общество, за неправилно... Не впечатление, ние сме сигурни, че са се случили. Просто никой не иска да ни покаже виновните за тях. Така че тук сте абсолютно прави. Ето, казахте ми току-що, да. Че сте дали предложението си. Да разбирам, че няма да го редактирате по никакъв начин и да включите част от исканията на БСП. Това, кое сте им дали да го разпишат, ако не... Не бих могла да го коментирам в момента. Така или иначе, смятам, че темата е отворена и че ако опозицията иска да го подкрепи, може да го направи. Добре. Благодаря ви за този разговор, Мария Илиева, депутат от ГЕРБ на гости в студиото ни. Само след малко ще говорим за това. Дали София е готова за председателството и освен НДК, какво друго ще се случи тук при нас в столицата? Разговорът започва след минута.